Здравейте, аз съм главният готвач на ресторант Виена, Гранд Хотел Виена в София. Името ми е Христо Димитров. Днес ще ви приготвим една рецепта, която се казва кокейтис киноа от два вида селена с дресинг от метър касия и ето френска горчица. За реализацията на нашата рецепта днес са необходими дафина, полиси чесън, киноа, сино сирене, пармезан, ретрова френска женска горчица, мета търкасия, черен пипер и сол. Панко, 3 броя яйца, предварително разбити и брашно, също така посолено. Първият процес за изработването на кокейтис киноа ще трябва да обпечем водата с чесън и дафиновия лист и да добавим киноата. Чакаме да заври. Първо да пъркаме кокейтис. И вече е много сладко. Слагам я да се сгушам. Може и... На много сладкоден. И така около 10 минути. Сигурно ли да може да го махнем, защото той като предстои малко повече в мисите, предава лош вкус и чесън също. На чесън не му махнем от белката, тъй като тя запазва да не предаде чесън целия си вкус на мистето и нали, все пак като пин сирот на мистя, е малко неприятно да гриш на чесън. Наравно, така че като правим нашите кокейти, те да бъдат равномерни. То има риск, едната се спържи повече, другата по-малко. Целта е всички да са изпържени на един и същи начин. Не. Започваме в етапа. Не знам, в вашите домове може би да нямате чила или където да изтетявате вашите продукти, но ние в тази кухня разполагаме с един чила и там ще сложим сместа да се изтуди в процес на пак на 10 минути. Ще изобретим нашия дресинг. Изобретим на нашия дресинг. По което ще добавим ретро дижонска горчица. Мед. Не се страхувайте на салата мед, тъй като кокейтите има сино сирене и синото сирене много върви с медът, с лукиня, с такива неща. Добавяте леко рецепт от ябълка за киселина, нали? Защото имаме сладко и солено и киселото ще стабилизира соленото и сладкото. Айде дресинга, който преди малко го така, ще сложа в един кош. Те така да си помогнем. Един дресинг ще го сложим в тази гидронка. И ще го приберем в хладилника. Да може малко да стегне, тъй като по 3 момента. И при прейтването ще ни бъде малко по-лесно.
Скоро ще минаваме към процеса на нашата тренировка. Имаме прашно. Всеки много домакинство, всяка много домакинство е това и прашно. Яйца, разбира се, като яйца и галета. Тук наистина съм използвал парко галета, защото с това спорен продукта. Много вкъщи може да използвате. Примерно старите ви остатъци от хляб, които имате, може да ги сушите и да ги напушите много наситно, ако имате блендер, да ги миксирате на кранбър и си да се получи между кръкова и да си може да панирате в вашите брикети в смесата. Правим ги на топки. Стръсквате да ми добре от брашното. Добавяме в банкото. Вече към края ще му предадем финалната форма на крокета. Започва да излиза без кавала, лека полета паркет, защото не трябва да вътре е точно толкова. Но очаквам този да дяха. Почваме да обслужваме малко дреса. Малко дреса по-долу да не се подхлизва.